Добре. Сега ще разберем тая работа. Обърнете се към камерата. Точно така. Сега, първа искам да е рожденичка, да се нареди там. Сега, знаете ли какво е редица? Редичка, знаете ли какво е редица? Добре, искам да се наредите в редица и се обърнете към камерата. Точно така. Да, по средата да стане. Добре, хубаво и така става. Значи започваме. Играта е брой до 10 се казва. Започваме да бъдем така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, и пак 10. 10, И пак 1. 11, До 10 дали. 1. Ще ви се пляскай по главата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Точно така. Като кажем 10, следващата цифра е каква? 1. Точно така. Но тук беше много лесно, нали? Тук и баба и може да игра на тази игра. Сега ще извикам баба ми и тя ще види как знае да брои 10. Обаче, сега ще направим малко по-трудна и сериозна игра, като за всички вас. Вие сте сериозни хора. Затова вместо цифрата 3, знаете ли цифрата 3 кое? Вместо цифрата 3, вместо цифрата 5 и вместо цифрата 8 ще казваме друга дума. Да речем торта, защото днеска Денеция има рожден ден. И как ще я запомним? С една торта да речем. Значи започваме така. 1. 2. Торта. Още така. 4. Вместо 5 казваме торта. 6. Торта. Деца е торта. 7. Торта. Още така. Ти си 8. 9. 10. 1. Торта. 4. Торта. 5. 4. Торта. 6. 7. 8. Не, торта. Торта. Така, разбрахте ли как се игра? Много лесно, много забавно, само трябва да внимавате. И когато трябва да кажете някое друго число, не казвайте торта, защото тук всички комшии ще дойдат да ядат торта. Нали така? Добре, започваме от начало, ето. 1. 2. Торта. 4. Да го пише на талана. 5. Джорджо Армани, така се кажеш? Амперо Армани. Как се кажеш? Младен Армани. Може да се седнеш и само ще се усмихваш и да го бляскаш. Значи ти продаваш с 6. Торта. Не бе, 6 бе. 6. Торта. 7. Торта. 9. 10. 2. Торта. 4. 5. Пета му. Ей, трябваше торта да кажеш. Почуваш се. Ти си 6. 6. 7. 8. Ти за втори път изгадаш, аз си не там. 1. Добре, 1. 2. Торта. 4. Торта. 6. 7. 8. Нали ти се беше торта, защо? Добре, почваме от начало. 1. 2. От мене? Торта. 4. Торта. 6. 7. Торта. 9. 10. 1. 2. Торта. 4. Торта. 6. 7. Торта. 8. 9. 10. 1. 2. 3. Няма да ти простих. Най-много за тебе ще плача. Дайте ми една кътичка. Внимавате ли добре? Само 3 останаха. Започваме. 2. 3. Абе, нали ти се днешни торта? Добре, само те двете. Казвам ви за втори път, че рожденичката днеска нали има право на 2 живота. Все пак рожденичка. Така, започваме. Старт! 1. 2. 3.
Чакай, имаш право на още един живот. Добре, започваме обратно, хайде. 1, 2, торта. 4, торта. 6, 7, торта. 9, 10, 1. Венеция не си влюбена случайно, а? Или още спиш? Не съм сигурен. Какво трябваш да кажеш? 2. Две. Торта. 4, торта. 5, Скъсам, 6. Добре, хайде да изгориш един път, само да печелиш днеска не става. Браво, победителката, браво. Как ти беше името, че аз? Ана, да, аз не съм си покачал. Добре, така, разбрахме, това беше една игричка за редички. Сега, искам обаче да се наредите в колонка. Знаете ли какво е колонка? Защото ще направим една друга страхотна игра. Точно така, танца на пингвина ще направим. Браво, се годи сте. Продължаваме с една друга игра, която е... Пате до яки Яна и се някой знае как се игра. Сигурен си? Добре? Покажи и аз не знам. Дете знае патета, безчетно едно, както знам най-добре. Яки кръглите очи, яки с гордия печен, с чопър верният и силният друга. Яки знае да брои, яки знае да чете, с затворени очи. А от всякакви беди, чопър пак ще го спаси, чопър верният друга.
всички деца, да всеки по света и танцуват своя танц. Яки бъде твоя яки всичко е наред, защото верният е силният. Яки бе най-добре, яки може да те спре и се свети пак и да те победи. От себе победи, чопа пак ще те спаси, чопа верният другар. Браво, сега да спрахте и се става музикална игра, обаче тук имаме една друга, която е... Знаете ли какво ще се... Малко назад. Така, ще дърпаме, мъже, какво? Момичета срещу момчета! Момичета ще ги издърпате ли момчета? Обещайте! Добре. Сега искам да обясня какъв е регламента на играта. Това е една разделителна линия, виждате ли тук? Така, дали ще мине отсам към момичетата или към момчетата, вие ще решите с вашата сила. Сега ние ще разберем дали силата ще спечели или красотата. Момент, стоп, чакайте, все още не съм дал сигнал. Не дърпайте, защото той, който дърпа, ще си седне. Съгласни ли сте? Той, който започне да дърпа по-рано, е в нарушение. Моля, оставете мъже. Слушайте ли рожденичката какво казва? Няма да дърпате, слушайте рожденичката какво казва. Слушайте, така. Сега ние ще разберем дали силата или красотата ще спечели. Когато аз дам звуков сигнал с свирката, разбрахте ли? Не дърпайте, с свирката. Абе не дърпайте, бе, отпуснете мъжето, отпуснете го. Искам да е свободно, точно така, да е свободно. Точно така. Сега, аз обаче преди да започнем, момчета, внимавате ли добре? Преди да започнем ще задам един въпрос, който задават всички водещи аниматори. Момичета, готови ли сте да спечелите? Момиче, готови ли сте? Стоп, тихо. Момчета, готови ли сте да загубите? Добре ще загубите. Готови сте? Дърпайте, момичета, дърпайте! Дърпайте, момичета! Давайте, момичета, още малко! Абе, страда си, ма! О, стоп! Така, втори опит, защото нещо не беше... Камерата какво ще каже? Чакаме камерата се включи и да кажем. Даваме старт с звуков сигнал. Стоп, с свирка. Но аз искам да попитам. Момичета, готови ли сте да спечелите? Момчета, готови ли сте да загубите? Да, добре сте готови? Дърпайте, момичета, дърпайте, вие сте. Точно така, дръжте за колата, здраво. Дръжте за стената. Дай. Те ще го издърпахме, момчета, виж си какво. Те момичета страшна сила. Средата. Стоп! Разбрахме. Я да видим сега на камерата ръчичките на рожденичката колко са червени. Така са повече жени си. Добре, благодаря. Може ли да дадете мъжето, защото ще не трябва да следващата игра двама помощника. Ще направим една игра музикална, която се казва Лимбо Рок. Знаете ли как се играе? Да, последно да. Но аз ще им покажа. Трябва ли малко още, точно. Имате ще е рожденичката и едно момче, точно ти, ще им помагаш. Махаме ти столче да не пречи, не? Махвана! Така, може ли за малко внимание? Ако уважавате рожденичката, не се славите пред нея. Така, пускаме една песничка, която е песента. Може ли малко внимание? Вие ще имате? Да, песента е Лимбо.
Има един единствен начин да мине продължението за станца на ниво. Вие държите така високо. Точно така, станца на ниво. Как беше? Когато мине за втори път тя, моите асистенти, т.е. рожденичката и ти, ще свалите така мъничко с 10 см на женството. Да. И така ще минавате много. Готови ли сте? Искам обаче да мина танца на нимбо, танца на нимбо. Танца на нимбо, точно така. И точно така, нарежете се отзаре, отзаре. Минава мирите, отзаре. Опарете мъжете. Отзаре се нарежда. А не така. Опарете мъжете. Браво, сте годни си. Точно така. Ето, вижте тази господица как дава. Единственият начин. Точно така, с кора. Стоп, сваляме малко въжето, така. Така си минава, вижте как, браво, точно така, господица. Стойте, идеята. Така си минава, браво, браво! Мисля, че тя е победителка. Няма ли? Не. Ей, баба не може. Сега искам някой да хвали мъжето вместо мъжетичка, не тя да мине по мъжето. Бързо. Така, аплодисменти за Венеция! Сега, напраскаме. Давай, Армани, давай ти си! Браво, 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 браво! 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 Страхотно! Така, приятели, след малко продължаваме. Продължаваме след малко, дайте мъжето насам. Ще направим друга игра, обаче сега, скъпи приятели, дойде момента и за една страхотна и сладка изненада. И това е тортата на рожденичката, точно така. Слагаме свещички и фойерверки. Сега имаме една молба обаче. Сега внимавате ли добре? Внимавате ли добре? Имаме една молба, къде е рожденичката? Сега не искам никой да дуга вместо нея. Ние ще пеем Happy Birthday. Обаче тя все още няма да дуга светичките. Ние ще кажем кога. Ще има ли фойерверки? Или само? Да. Обаче духа ната. Сега фойерверките не знаете как се палят един от друг. Защото ако и палят един по един, ще... Една фойерверка като запалиш, другите и палиш с нея. Обаче много вятър дугата. Тук духа много вятър. Трябва да сложим една маса е тук. Трябва да сложим една маса е тук. И направо тортата ще сложим там. Gel te obrazi şimdi sen. Dur te obrada. Bak bana. Dur aşkım. Da pazite. Hay bir şey yapayım ona. Hay biricikten. Hazır. Абе, япон Георгие. Япон Георгие. Точно, я се вели там да пазите да... Малко по-широко. Малко по-широко. Хайде, гледай ги биттериле. Малко по-широко.
преди да духне рождение свещичката, аз ще дам знак кога тя ще духне. Вие ще разберете. Но сега, като запалим стойка, като запалим фойерверките... Картинката е от тази страна, за разпресках от тази страна. Но за мене буквите са обратно после. Айде! Честит рожден ден, Вика! Честит рожден ден, Вика! Честит рожден ден, Happy birthday to you! Happy Момент, аз ще кажа кога ще изгасите свещичката. Моля, запалете свещичката, защото аз не съм свършил с това, което ще правя. Запалете, ще искам да затворя очи и да си намисли едно желание. Което няма да казва на никой, нали така? Само на кой? На кой? Само на тати, да го изпълни. Нали за това? Точно така. Намисли ли си желание? Добре, сега след като се намисли всички, ще броим до 10 и тогава тя ще духне свещичките. Съгласни ли сте? За да можем да направим снимка на този прекрасен момент и да разбере цялата мъгла, че е станала на 10 години. Готови ли се да броим заедно? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 другата година. Сега. Готови ли сте да разрежете? Готово. Чакай. Готово. Рожденничка. Кой е не? Тогава застана да играе. Чакай.